В миналото видео споменах, че има едни доста скъпи чукове с месингова глава, които се водят по-професионални, по-щадящи инструменти, които ползвате и по-качествени, по-табиатлийски общо взето. Понеже реших, че няма да дам 180 кинта за такъв чук, като мога да се свърши работа с чуковете, които са налични, пробвах да направя един пиратски, който беше абсолютно пълен провал и за нищо не става. Минуса не мина време и от новия ми любим сайт Dictum видях на оферта чук не за 180, а за 60 лева и нямаше как да се сдържа. Дължа ви го да ви покажа дали се струва да купите такъв чук. И за това сега ще го сравня с чука, който препоръчвам и всеки ден, когато работя, ползвам, този, който е пластмасов и съм сложил месингов лист. Нека да го сравним с другия чук. Да видим, достоен ли съм да го развъртя. Не винаги е лесно да управляваш своите суперсили. Добрата новина е, че може да предпазите околната среда. Но не разчитайте на пожарогасители като този. Той е почти еднократен и е ефтин. За работилница като тази ви трябва пожарогасител с вода, който да попие надълбоко в дървото, кожата и другите материали. Този пожарогасител бе любезно предоставен от Данчо. За Данчо сте чували в предишното видео за химикалките. Добър струк, този ми го даде един голям печега днес на заем. Данчо правя директна и нежелана реклама за него. Данчо е супер точен, препоръчвам го за всякакви обекти и съм го пращал при приятели и съм много доволен от него. Връщане към чука. Еднакво теглоса, но този центъра му на тежестта е доста по-различен. Сякаш е доста по-събран в самия си център. По-трудно е да го движа. Да, по-трудно се движи във въздуха. Много е любопитно какво ще стане. Ще го тестваме. Взел съм орех и ще направим първо един тест на напълно прости геометрични линии, използвайки този комплект от Lidl с правилета. Не съм ги точно изобщо, идват така както са фабрично. Кошмар. Нека да видим. Тук отката е малко повече, като замахна инерцията, искам да кажа. Да, този с него се работи с по-малко инерция, с малкия. Но с този имам чувството, че не влиза толкова навътре лето. Трябва да направя един отделен тест. Да. Удара с това длето е влязал около 10% по-малко. С този някак си по-ефективно. Един удар го усещам по-добре, отнема повече. Ако правя нещо много точно, бих взел този. Смея да твърдя, че с това е доста приятно да се занимаваш за някакви точни разрази. С неохота се връщам към този, за да проверя тук къде ще стигна. Ето, не казвам, че е заради чука, но на елемента, в който работя с него, вече втори път оплескам работата, а на този още не съм.
Между другото, не е като да не са размазани летата вече. Това не знам какво пази. Пази повече от Тесла, да. Рамото ми още не се е изморило. Обикновено това се случва при работа с другото. Тъй. Достатъчно. В крайна сметка, наистина за тази работа ме тегли към този чук. По-приятен е. Препоръчвам. Остават два теста. Първият тест е кожа. Интересуваме дали този месингов чук ще бъде нащърбен и наранен, ако го използвам за щампи за кожа. Нещо, което също правя. Обикновено си ползвам този чук. Върши добра работа. Да. Става добър отпечатък, но пак стигаме там, че за тези щампи няма спасение. Трябва ти или много добре защитен чук, не знам отвън какво трябва да сложи на този, или чук, който да не те бърка за него толкова, да си му сложил слой защитен, който да го предпазва и да може да го смениш. Или стоманен чук. Но месинговия чук не е за кожа. Само за дърворезба. Следващия тест. Охлюв. Ще опитам да копирам един охлюв, един орнамент от една орехова мебел, да видим дали този чук е по-удачен при извивки. За него ще са ми необходими така наречените холкери, длета с извивка. Идеята е, че отново първо вертикално пробивам водеща линия и след това, както съм пробил вертикално, отстрани изгребвам. Много е важно хубаво дълбоко да влезе в първоначалния разрез, така остава след това най-чист разреза на всичко друго. Молива е относително водещ. Самото лето също ме води със своята извивка. Ето затова, за да не става така, разреза първоначалния, ако беше достатъчно дълбок, това ще вече да е паднало. В заключение, не усещах никаква разлика между двата чука, когато правя извивките. Но разлика имаше, когато правя прави линии. До какъв извод стигнах? Този чук не е много безкрайно, фантастично по-добър от този. Но наистина го препоръчвам. Първо, ако използвате дърворезбарски инструменти само, той ще ви служи вечно. Няма изхабяване на това. И удобен, въпреки по-малкия размер. Силата на удар, контрола, тежестта му са много добри. Докато ако се взимате дървени чукове на година-две разбичват се, изхабяват се и трябва да ги сменяте или да се взимате нови. И със сигурност това не става за други инструменти, като за каменоделци или кожари и така нататък. Това си е само за дърво и лета с дървена дръжка. Защо е по-евтин? Защото е произведен в Тайван. Понеже наистина ми е доста приятно с този и един тест остана незабелязан. Lidl летата издържаха. Затова си ги наточих по-добре и исках да се направя хубава сглобка пеперуда за тази пукнатина. Не стане като на японците, но
видях къде съм като умения. Обаче, като удрях с този чук, когато се хлъзваше и задираше по металната част на... Има една хълка метал над летото, оставаше леко драснато. И това надразни, защото този чук вече не е любим. Така че взех онзи за якото млатене и наистина, когато яко набивам, ползвам него. Защо не продължих с него? Сетих се да се върна към този, когато ме заболя рамото и предмишницата. Този е доста по-труден за движене, макар и да дава повече демидж. И освен това, като го ползвам, ми се набива ръката ето тук и ми е по-неудобно. А този е кеф. Този чук е за финно млатене. Или както го наричам, мляко латене.